Здравейте! Аз съм Мария Димитрова и съм директор бизнес развитие в RightPack, второ поколение в семейната компания, една от водещите печатници за производство на опаковки в България. Разкажете ни повече за вашия бизнес и професионална дейност. В RightPack произвеждаме качествени опаковки с добавена стойност за нашите клиенти. Ние сме семейна компания и съумяваме да съчетаем традиции и иновации, инвестирайки в нови технологии и същевременно да изградим една среда, в която хората растат заедно с бизнеса. Това, което ни отличава, е персонализираният подход и вниманието към детайла. За нас всеки продукт е уникален. Какво ви мотивира да се включите в Дамския бизнес алианс? Включвам се в Дамския бизнес алианс, защото вярвам, че когато жените се подкрепят, се случват чудеса. За мен е важно да споделям своят опит, да се уча от други и заедно да изграждаме една среда, в която обществото и бизнесите ни растат заедно по-силни. Какви социални каузи подкрепяте лично или чрез вашият бизнес? Лично, а и заедно с семейният ни бизнес, ние подкрепяме каузи, свързани с образованието, менторството и устойчивост. Интегрираме младото поколение в нашите фирми чрез създаването на менторски програми и същевременно се опитваме и се стремим да намалим влиянието, което нашият бизнес има върху околната среда, инвестирайки в технологии за обновяема енергия. Подкрепяме местни благотворителни каузи и, разбира се, създаваме една среда за нашите хора да растат заедно с нас. Как смятате, че вашата дейност и участието ви в Алианса допринасят за обществото? Чрез ежедневната си дейност и с приобщаването ми към Алианса, вярвам, че създавам стойност за обществото, като подкрепям млади таланти, насърчавам към устойчиви практики и споделям опита си с други професионалисти. Вярвам, че чрез обмен на знания и идеи ние можем, а и е и наш дълг, да подкрепим обществото и да вдъхновим следващото поколение. Какво послание бихте отправили към жените, които тепърва започват своя професионален път? На жените, които тепърва започват своят професионален път, бих казала: вярвайте в себе си и поемайте рискове, учете се от грешките си и винаги търсете съмишленици, защото успехът идва, когато се съчетаят талант, постоянство и смелост.